Ей, къв прахосник е тъс моята сладка. 42 години един миксер, майката му и ба. Тодори? Какво, ма? Студено ми е. Ела да ме стоплиш. Ай, ще дойда, защото то ти душата ще ми вземеш, ако не дойда. Вие хората какви жени плющят. Тодоре, студено ми е. Ела пак да ме стоплиш. Пак аз, Славке, си имам работа с полярна мечка. Сега ако беше лято, нямаше да ми съкръщава живота тъй. Давай, отидай към спалната, не ма гледай. Тодоре, ти кое не разбра пак? Студено ми е. Ела да ме оправиш. Ще оправя, Славке. Така го ще оправя, че цяла зима няма да занимаваш с глупостици. Отидай спалната, да. Изчакай ме. Славче, хубаво, че има домързя да го поръчам от сайта elotoplение.com. Ехаре, има от 7 до 27 градуса. Да не ти са замръзнат ръчичките, мама ти пара тия, де че ма копаш тях. Айде, включай го там, топли са.